Бам! Казах ви, че ще направя клипче за стрима днес. Така, стрима ще бъде по-рано днес, така че се пригответе. Стрима ще бъде от 5:30, демек от 17:30. Ако чуете днес, коя дата е, днес е 28.11.2015. Та да, ще ви очаквам събота днес. Стрима не знам до колко часа ще продължи, ще има различни гивове, различни глупости, различни простоти. Плюс това, утре също в неделя ще има стрим, който ще бъде от 1 часа на обяд. Така че, два стрима подред. Надявам се да дойдете и на двата стрима. Първият е днес, така че елате. Аз ви чакам. И ще се видим до вечера на стрима, предполагам. Можете все още да напишете в коментарите на какво да цъкам, защото видях, нали, че сте писали, но все пак има още време до вечера, можете да кажете какво да цъкам, така че няма да има никакви проблеми, само трябва да напишете в коментарите, аз ще видя и дано да е яко. Това между другото в момента е един доста интересен сайт за залагане, наскоро го намерих, FanoBet, и не е като лонжа, защото снощ се опитах да заложа в лонжа, и тъпият CSGO лонч не ми даде да заложа, защото естествено, защото е CSGO лонч, защото постоянно ботовете се бъгват. И реших да заложа в FanoBet, където можеш 10 пъти по-добре да залагаш и да си правиш каквото си искаш. Защото реално, като си вкараш някакви айтеми в играта, примерно айтемите струват $20 и ти впишеш на лютка $20 и можеш да залагаш колкото си искаш. Примерно най-фрак мога да заложа, сега си примерно да заложа 10 цента, разбирате, мога да заложа 3 цента. И ти пишеш колко спечелиш, с колко си напред и така нататък. И плюс това мога да залагане с всякакви работи, примерно на колко да е. Също като, точно като в Еврофутбола са го направили, което е много яко, между другото. И да, малко се отклоних от темата. Между другото имам такова, имам линк за сайта, мога да го сложа долу в описанието. И ако, с този линк, ако вкарате повече от $50 в сайта, можете да такова, получавате допълнително $50. Тоест, ако вкарате $50 в сайта, ще имате $100. Все едно си удвоявате парите. И като, ако не се лъжа, ако залагате, в смисъл, ако използвате този линк и се логнете от него и залагате, винаги си вършате 1% от залога, независимо дали сте спечелили или загубили. Примерно, ако заложиш 50 евро, взимаш 50 цента, независимо дали спечелил или загубил, допълнително към ти да спечелиш. Май нещо такова беше. Добре, все едно, няма значение. Добре, това ще бъде клипа. Курса CSGO, честно ще не ми даде да заложа. И до вечера ще се видим най-вероятно. Ще се чуем. Ще се си комуникираме. Аре, очаквам ви до вечера. 5:30, пичове. 5:30. Не забравяйте. Аре.